Здравейте хора, аз съм Телеца БГ. Да, казах го. Здравейте хора, аз съм Телеца БГ и днес ще изпробвам... За нещата от съндър... Ще е дърт. Днес ще изпробваме нов един... Не нов, де. Мап на... Майнкрафт, който се води хорър. И тук съм с Рига. Окей, мишката ми е добър. Ето, ето, тук, тук, виж. Тук, където пише пей. Аре, аз съкам бутон. Къде има, бли? А, хостите... Аре, Сашо! О, не, не, се спри, бе. Стигър! Лаз, значи, няма да оставам линк. Съндъка няма нищо. О, виж, къд... Хоспитал е бо... Вот-та, отио е. Видеокамера! Ела тук. О, е! Чека, аз имам видеокамера. О, някакъв... О, защо така? Аз имам видеокамера. Въ, има кръв. А! Какво става, бе? Защо ми става зелено, бе? Като... Един приятел у нас пуска бара веселка. Съжалявам, ако ви причам. Чакай, сега ще го направя зелен. Той е някаква камера, човек, дето... Защо бъгва така? Не бе, човек, аз го пускам това нещо. Как го пускаш? Ами не, защото в един час имаше такава. Защо? Защо? Имаш тиква на главата. А ти, за... ти имаш тиква на главата. Що? Кой има била? Не знам, не съм аз. Ама имаш тиква на главата? Да, човек, отново от... Това само пуска песен, не че... А, има някакви мирицинки. Къде бе? Метки. О, Фортнет! Защо ми си метките? Марто, приби го този! Чакай, бе! Тук е някакъв кръв. What? Какво стана, бе? Къде ми метките? Това слома дразни ми! Вау. Баси първия мап. Как ги правиш тези неща, един го спознава, ма. Окей, okay, аз сам за малко ще спрем видеото. Аз го пускам. Окей, добре, почнахме. Почнахме. А, каква е тази снимка, бе? Беше едно проблемче. Окей, и сега нещо. Защо тази врата не мога да отворя? Къде ще пепне? А, ето. Как тази врата не мога да отворя? Аз ти към. Мисля, че гледа, ти има кръв. Да, аз. Май, този мап е много яка правен човек. Да, бе. Портите не могат да се отворят. Само да ви кажа, ние не знаем абсолютно нищо за този мап. Опа, какво беше това, бе? Нищо, някаква сено стрела. Тук пише статис, старис. Окей. Ти къде си? И за 100% не ще излезе от кенефа, нали? Да. Басяк. Сега не е. Е, басяката кенеф е, бе. То това се надърна две. Трябва да си излезе кърва глава в туалетната. То това се надърна две, бе. Гли, кенеф е, брат. Аз защо съм шифнал без да знам? Не мога, не може да се отворя аз първо. Виж, човек, имам блокчета, искаш да с... Човек, извади се дърта и виж, че е някакъв. Аз нямам дърт. What? А, тази врата мога да се отвори, тук има някакъв сън. Къде си, бе? Не ти би за момента. А, аз отново, аз тук взех метки. Човек, аз нямам метки, дай ми. О, тук още метки. Ма аз нямам метките. Ма защо не мога да се отваря? Не знам, аз тук за 100%. Ма дай ми си метките, аз нямам. Е, колко имаш? Имам само дърт. What? Рум 13, кой ти? Ооо, бетък 13. Те ми го знаят. Окей, Саш само ни дразни. Съм сумах нещо. Да, един приятел дразни. Хитър. Добре, и сега какво правим? Да изключи ли ти нощното зрение? Бат, сега не разбра. Изключвай го, отдавна трябваш да го изключвам. А, то не се вижда нищо така, че. А, добре, такова е какво нощното. Че не трябва. А, те се изхъпява, това е ужасно. И човек, между другото нощното зрение, такова видях, че първи път, като го натиснах с пълна пръст. Аба, хора, не знам. Какво трябва да са? Да, е така ще. Това ти не мога да се отворя да ги щупи ли? А, да, айде пробваме. Мога да се чупят. Те не могат да се чупят. Защо се чупят? Могат? Човек, те са толкова корави. Да, виж. Я да видим. Не, и аз пет да чупиш. Тук би трябвало да има нещо. Метките. Аз още чупя. Тук ли ста? Аз още чупя. Чупя, чупя. Не, то няма да е така, няма да е така, човек. Гли сега, чупя, чупя. Чупи ли? Пусти. Аре бе! А, чупих я! Има чист. Три. Да. А, те майте. Има два. О, метките. Окей, замис метките. И при мен. Ой, не, поръчка! О, за вратите, колко... Човек, он е ки, дето у нас врата стар, дет пише нещо такова. Ама колко такива имаш? Колко ключа? Само една ръчка. А, ръчка, колко? А, една.
Ето, е, сега тук трябва да... А, може да се ползвам. Готов, отключи го. Е, какво правим? Какво е това? Какво? Защо по дяволите има такива гадни неща? О, долен етаж. Е, това е Слендарина 2, само това ще кажа. Или а, той между другото на Ice the Horror Game имаш такава болница. Аз си чупя главата, защото съм нагъл. И сега ще я сложа. А, защо тук никой не може да се отворя. А, кръв. Сега ще ме спаш. А, не, не. Валер, валер, валер. Виж ма, виж ма. Къде си? Виж ма. Квото гледам? Взех му главата. Ти видиш ли нещо в тази тъмнина, бе? Това даже не е тъм умър. Май. А, че, два съндъка. Чакай, бе. Дай, иди, бе, мой. О, супер. А, чай са. Ти между другото, ти трябва да щупим тази стъпата от дъска, защото ми пречи да отворя другия част. Аз ще... Окей. Ама аз ще го отворя. Окей, да го отворя. Това няма нищо. Сериозно. Okay, а, така? Нещо. Ти тук обмяте ли сега? Ти що ли си взел, какво е? Бой! Аз се взел, бе. Ами, използвай на е тази врата. На е тази. А, да. Тук сега не ще ме стрес, 100%. Аре, бъд. Аре, бе, пускай. О, някаква завеса. И чест. О, ръчка. Това е много яко направено. Това е новият апдейт, само да кажа. Да, пачка ми, моите приятели, новият апдейт. С дето може да караш... О, вижте, че казвам, как се направиха. Да таковаш дълфините. Къде си, бе? Чакай, че ми бъга, аз шифтвам, без да знам, че съм шифна. What? Тук мога да съм... What? Тук ще не мога да мина. Чакай, че му, чакай, че... А, той то... не може да се вижда! То това е картина, бе! Вау! Спирам за малко, извинете. Вау, тя ще спре. Рум 6, тук имам ръчка. О! Още ръчки. Още ръчки! Овчавайте сега нашия приятел. Пак пуска песни. Не смисъл, те не са, нали, такива гадни песни. Като го ще отпочи. Просто песни, които нали, не иска той да ги пуска. Не, не мога. Ти казвам съсед. Да. Ела, ела, аз спорх едната ръчка. Зми тая ръчка, бе. Извинете за прекъсва. Кой ти, бе? А, я се обърни за те. Кой това е? Какво е това на те, бе? Чувай, живо е. Какво? Не мога да го удрам. Аз ще го удрам. Мато, скочи, не мога сляза. Мато! Отключи, бе! Ти мога изляза, Мартине! Първо да го убия. А то безсмъртно ли е това? О, чекай! Добре. Не мога изляза! Сега край за винаги. Искате ли да го оставя? Не, бе! Ти къде си? Не ти виждам никъде. Аре, бе! Не ти виждам никъде. Абе, човек, отключи вратата! Не ти виждам никъде, ма! Човек, отключи вратата с ръчката й. А тая? Компанар. Не сме умен. А защо тук е тъмно, бе? Мартине! А, грешна врата. Грешна врата. Отключи. Грешна врата. Не. Ето там бе. Ми, грешна врата съжалявам. Аз се скрива му закрия. Аха. Аре бе! Дай. А... Стига бе! Ай, човек, спри да ме убие. Я ще удара два пъти. Аре, сега пак ще ме убие, човек. Този винаги като играем човек само ме убива. Да, бе. Е, ти нещо, кое, обясни ми. Ай, на долния етаж. Лос. Чакай, я да видим рум 12, кое. Аз съм на кей рум. Тук не трябва ключ. А тук нещо. Кей рум, ама аз съм със О, съндък. О, метките. Имам 7 метките. Но тия стаи, които се отварят без такива ключове или ръчки. О, тук има нещо. Разбира. 7 блуд. Ху, кръв. Дай да видя, дай да видя. Никакъв... Сашо, не отваряй! Не. Тоз пак иска да пусква някакви музики. Чуй, тук ми са някакви бут. Кръв ли е? Кръв, кръв! Остая, аз ще я взема даже. Не знам що. О, лед, вода ли? Не, а тук има някой като фунтакче. А, добре, тук трябва ръчка. И аз ще го отворя ти. Сама и нещо ще ма. Ох, майко! Изкара някакво! Какво стана, бе? Не ли познаеш, но и малко бебе, бе? Да, какво? Нещо такова човек без лице ми излезе пред мене. Ай, стига. Румки, румки 3. What? Майко, стресна ми якъл. Аз съм мръчка, още една. О, майко. На тази ръчка пише ли нещо? Ми, румки 3 и рум...
А не, в мене румки и три. Ама и в мене и аз имам. Ама аз имам май две. Май че ти ми кара кола. Аз имам две ръчки. И румки 10. Чакай, румки 10 не беше на 10 на горния етаж. Аз не мога да я сложа, брат. Ами... А какво си направил тук, бе? Кой аз ли, бе? Да, бе! Защо ти да, бе? А ти кой е? Контрол рум. Някаква контрол на стая? О, то... Кей рум? А... Я? Я? Оха, тук има... О, виж колко ключове, брат! Че, у ми ми скара къла, само пищика. Виж колко ключове. А, ти се съндъси, брат! А, вау. А, тук има ръчка. Да ти не съм... Вау! Контрол! Контролки! А, значи, вратата до я нас... Я виж всичко, гледам. Май, тоя мап е много як. Че, да. Ми скара къла, без база. Ми, не знам дали ще направим поредица, ама... Може да направим. Ама, аз също не знам за какво се обяснява тази игра, да има. А, тоя мап... Къде беше контролкия? А, е, да ли ти кажа. Май беше е тука. Къде бе? Е тука. Къде? Контрол рум. А, ето. А, ето контрол. И сега, чакай, ай мръдни се, сега нещо ще ма стресни. А, нещо, кой ти бе? А, тук е контролната стая. Close, enter, enter. Close, кой ти? Open, exit. О, бързо! Exit-а, exit-а! Open, exit! Отвори се exit-а. Ако ми кажеш, 100% ще има нещо друго. Ако ми... Кво са ме? Валери, я ма удари с метките. Не, не, не мога да ли, после ми го хвърли. Задръж го. Задръж го, бе! Не това, бе! Не, не това! А, рум, метки. Окей, бе, чакай, бе, чакай! Опа. Ме не мога да ли с него, аз... Чувик, аз нямам метки после. Аз вече нямам метки. Чувик, преди малко стана едно нещо, виж. А? Да, ето, виж. Задържам не, го. Да, не, бе, не, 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 не го ползвай. Но останаха 13. Те бяха ще... Добре, а ексита е отворен. Я пред мен, защото он е ми скара. Ама ексита е отворен, къде е ексита? Рум 5, значи сме наблизо. А рум 3 на още не сме отворен. А, аз имам рум 3. Е, у мен е ръчката. Къде е ексита, бе? Рум 6. Ами, къде е ексита? Не, ние отворихме. Ама, питам, то има ли значение коя ръчка използва? А, то даже няма значение коя ръчка използва. Това е яко. А, я има при мен, бе, виж коса, тук има написано. Съметките, че има сопци. Опа! Тук е тъмно. Не искам да влизам в тъмна стая без факли. Аз тръгвам. А, къде е, къде е тъмното? Дай, да ти удари ли една нощна маска? Ела, ела, да, да, да. Ела, къде си, бе? На този етаж, дете са масли, бе? Търси ми никто не има, ето. А, да, ето. Окей, аре, аз удрям една нощна маска. Ма, окей. Ма, това не е нощна маска. А, така. Ми, брат, а, ето. А, да, влизай. Ма, то ще е тъм. Странно. Ето да. Бери, ти... Каква е тази стая? Ма човек, аз после не мога да мина, виж. Ти рум 3 ли зе, бе? То това са блокчета, бе! Човек, това са... Вау. Вау. Това са бихме нощните маски, бе. Вау. Ами, я ме я махни. Ти не иска. А, защо е толкова стълно, бе? Да, бе. Опа, какво това пръска? Ами, да, човек, то... Ама къде е ексита, бе? Айде да ви... А, на горния етаж май беше, ела. Окей, ане. Сега 100% само карам вратата и човек някой чудовище. Аз съм първи спокойно. Мами, според мен е края май ще е уно и беби човек. Ще направи нещо. Ой, това беби какво човек, е? Човек, само не знам, я нещо ма гледа през прозорец, аз ще викам какво то? Е, тука беше, нали? Е, тука. Е, тука беше бебето. Май. Не, бебето беше на трети или втори етаж. Ама къде е ексата? Ние там, културам... А, може да е най-долу човек. Я видим най-долу. Ма, има ли още нагоре да видим? А, къде сме? Очи на мен не спря видеото. Той ли? Да. 14 минути. А, фаре. Ай, чао, това ще бъде нали, този епизод. И, нали, не знам, може да направим поредица на това. Съм първо да разберем за какво е. И до нови следващи.